Казвам се Борислав Гарибов, на 16 години от София. Уча в Търговско-банковата гимназия и гледам възможно най-много време, когато имам да съм в планината. Защото това е моят начин да се измъкна от забързаното ежедневие, в което живеем. Да съм на спокойствие, на тишина и да остана сам със себе си. Витоша има един много специфичен чар. Една от чертите е, че е много близко до града и реално дори след като свърша училище, след обяд мога да се кача няколко часа да покарам ски. Също така тя е планина, която е уникална. Единственото място, на което времето може да се смени за 20 минути и все пак дори когато е лошо времето, тя е уникално красива. Витоша е една от малкото планини, която е на толкова късо разстояние от столицата, все пак 20 минути. Аз не знам да има друга европейска столица, която да има подобно преимущество. На Витоша в момента функционират съоръженията Лале 1, Лале 2 и котвата на Черни връх, който е висок 2290 метра. Не е много, но както споменах, си има своя чар, който е неповторим. Съвсем скоро Витоша разполага и с фън парк, което ми дава възможност да практикувам реално по-сложните ротации във въздуха, което е голямо улеснение, защото в фрирайда последните години се забелязва тенденцията с навлизане на фристайл. Казвам се Деян Стоичков и съм на 24 години и уча строително инженерство в Техническия университет в Мюнхен вече от повече от 4 години. Вече съм в мастър. Боровец винаги ми е харесвал. Някакси аз хора там от 15 години може би вече. Започнах още с нашите като бях малък и продължава много да ми харесва курорта, понеже има много различни възможности за каране на ски. Има хубави писти. И пистите също така са разделени на 3 сектора, така да се каже, като има ниска, средна и висока зона и има възможност за каране на ски по всяко време от сезона. Боровец е близо до София и мога да отида само за един ден и да се прибера без проблем. И има много възможност да карам и на писта, и да карам и фрирайд, което аз също много обичам. Ниската зона е много хубава, когато натрупа много сняг, има пудра и се кара в дълбок сняг, е много готино. И горната зона е близко до някои страхотни улеи, които са сравнително сигурни през повечето от време от годината. Както така и до връх Мусала също е близко и много обичам да хора там също често и да карам, когато времето е хубаво.
винаги чакам с нетърпение да се прибера в България и да покарам на Боровец, защото това просто ме кара да се чувствам свободен. И колкото и да съм натоварен и колкото да съм стресиран, винаги в свободното си време, като отида да покарам ски, се разпускам и се чувствам много по-добре след това. Казвам се Димитър Масурски, началник на спасителна база Стонец Пампорово. Спасителна база Стонец към Българския червен кръст. Основната дейност е оказана помощ на пострадали в планината. Най-вече оказваме помощ на пострадали туристи по ски писти, понеже знаете, че курортът Пампорово е голям курорт международен, а също така и на закъсали туристи в планината. Базата разполага с 4 човека, които са щатни спасители целогодишно, работят в една смяна, а отделно отряд Смолен, който покрива база Стонец, е от 17 човека доброволни планински спасители. Общо 21 човека сме. Пампорово като курорт е един от водещите курорти в България, значи разполага доста с 28 км писти, 7 лифта, влекове, снеговотъпващи машини, значи легловата база, въпреки че не е заета цялата, е може би към 5000 легла в момента, около, това са приблизителни цифри. С добър климат се отличава курорта, така общо взето той е познат като един от курортите, начинаещи курорти, за обучение на начинаещи туристи най-вече, въпреки че си има и черни писти, където се провежда състезание. Техниката ни разполагаме с 3 малки машини, които са така наречените моторни шейни, и една голяма амбуланса, която виждате зад мене. Това ни е основно техниката, която работим през зимата, а отделно за лятото, за летния сезон, разполагам с два високопроходими джипа. През годините доста интересни случаи имаме, значи един може би по-така трагичен случай, комичен беше, и получаваме сигнал от една жена, която каза, че се е загубила в стойките и се нуждае от помощ. Някъде към 16 човека бяха мобилизирани да я търсим цяла нощ, а тя се оказа, че също жената си била в квартирата през цялото време.
a sight for my soul. There goes a sight, there goes a sight. There goes a sight for my soul. I think it's all angels just walk by. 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 There goes a sight from my soul. Казвам се Димо Дичев и съм студент по архитектура, уча в Мюнхен, но съм на Еразъм в Лихтенщайн и живея в Австрия. Започнах да се състезавам в Германия, тъй като това беше нещо, което още в България правих извън училището и това е нещо като моето разнообразие в ежедневието и нещо, в което винаги съм намирал някакъв комфорт. Това, което ми харесва на Австрия и на Германия е това, че спортът е много локално развит и много достъпен за всички, които искат да занимават дори и полупрофесионално с него, тъй като навсякъде, където до момента съм живял и в момента в Австрия и в Мюнхен има много курорти, които общо взето са малки и всеки може да отиде и да тренира там. И това е нещо, което определено мога да си представя да се случи и в България, тъй като ние имаме и много малки курорти, примерно Мальовица, Ветровала, Осогово. И ако тези малки курорти също се развият и цялото това нещо също се превърне в един, така да го наречем, локален феномен, мисля, че това ще е от полза за всички, тъй като ще се развие ски спорта като цяло и хората ще бъдат вдъхновени от това нещо. I think it's all angels just walk by. There goes a sight from my soul. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my there goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my there goes a sight. There goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul.
Стоянов и хобито ми са екстремните ски, фрирайда и всички аутдор активности. Ходенето с ски и колани е едно изключително здравословно начинание или една дейност човешка, която тя е свързана преди всичко с абсолютно нормалният и начин на придвижване. Разбира се, това нещо в продължение на годините стана модно и съвременните младежи и девойки се кефят много. Аз лично съм започнал в студентските си години, тогава когато ски алпинизма в България се зараждаше и страната ни имаше големи успехи на състезанията по ски алпинизъм. Тогава се наричаха алпийско ски рали, като най-емблематичното състезание тогава беше в Леко, Италия, където български отбор стана европейски шампион тогава. Ако трябва да бъда точен, годината е 73-та. Това е мястото, откъдето днес бях един ръб, който ви отвежда към главния връх на Дончо и Караоли. И едно така приятно местенце за разкършване, така преди сериозно каране. За млади хора, които са си избрали хобито фрирайд, и препоръчвам първо да се образоват, да четат, да слушат напътствията, наставленията, както искате така го разбирате, на хора, които са по-опитни, обаче да не приемат всичко това безкритично. Трябва да внимават много, да трупат опит бавно и полека, за да може по сравнително безопасен начин да упражняват хобито си, като се слушат в признаците, които природата им дава. Аз съм на 68 години в момента. Карам по целия свят. Нямам любимо място, защото всяко ново място е интересно по-своему, стига човек да има сетивата да усети мястото. За следващата седмица съм се запътил за Турция, където ще се опитаме да се пуснем с приятели от един угаснал вулкан в източната част на Турция. Дончо Кани е едно емблематично за българския фрирайд състезание в края на сезона и де-факто е една фрирайд среща. Най-интересното за това състезание е факта, че състезателите сами избират най-добрите от тях. Няма съдии в класическия смисъл на думата, както са на фрирайд състезанието. Without acting alone, happily come slow, happily come slow. You without have no soul.